Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Българското общество се намира в една безпрецедентно тежка от морално-психологическа гледна точка ситуация. Толкова омраза, взаимна ненавист, дори не само между представители на различни политически възгледи, но дори в собствено вътрешните политически течения никога не е имало. Разпокъсва се една не просто социална тъкан, разпокъсват се ценностно идейни пластове, които до буквално до вчера са изглеждали абсолютно непоклатими. От тази гледна точка можем да кажем, че става дума не само за политика, не само за неправителствен сектор, не само за медии на много особена, също да използвам думата, хибридна война в вътрешно-български условия, но и става дума за нещо, което е повод за анализ върху най-големия контраст, един от най-големите контрасти. Ако приемем, че ГЕРБ е дясна партия, стъпим на сериозно върху данните, които социолозите предвиждат за състав на следващ парламент, ще се окаже, че ГЕРБ няма партньор. Откъдето следва, че или трябва да премоделира отношенията си с друг десен партньор, или трябва да си отгледа такъв партньор. В същото време обаче сме свидетели на такава агресия между Демократична България и ГЕРБ, между Демократична България и медии. Например, ако ви кажа, че като получа факти, ще ви ги оповеста, но е срамно това, което знам, и е срамно за Демократична България. И за Да България, и за ДСБ. Да не кажа, че е голям позор. И в същото време трябва на нещо да се опират. На какво, ако искат да бъдат искрени, на каква легитимност ще се опрат. Мой гост сега е професор Антоанета Христова, политически психолог. Говорим по тема има ли нужда ГЕРБ от нов десен партньор и къде и как да го намери в условията на тази пасквилна среда на много ниско качество, размяна на епитетни обиди и квалификации. Междувременно тук може да се включи не друг, а премиера, и то от позицията на изявление, което би направил, защото това ще бъде в тия важни съдбовни дни за мигранти, за бежанци, за цена на руския газ, за какво ли не. Това е страшно важно всеки ден, поне по 5 минути да имаме премиер в ефир. Затова първо с Антоанета Христова. Здравейте. Добре дошли. Как хем да имаш десен партньор, хем се плюеш? Хем къща в Барселона и какви ли не неща, на които се радва Демократична България, нали, като видите ли, натиснаха го ГЕРБ и така нататък, въпреки че в момента просто се води разследване. А хем в същото време да искаш дясно управление. Аз не го разбирам това. Въпрос към кой? Към Демократична България или към ГЕРБ? Не, въпросът е към вас за анализ. Анализа става все по-тъжен. Защото в последно време виждам изключително ирационални действия от повечето политически сили и от институциите включително. Без да ги наричам политически сили, имайки предвид събитията, които наблюдавахме вчера. Сега, когато говорим за Демократична България, защото почнахте увода с това, трябва да забравиме дефиницията, идентификацията им с дясна политическа партия. В Демократична България има останали едни малки, здрави антикомунистически сили, които са наследство от ДСБ и от Иван Костов, които не определят този процент, който може да влезе или може да не влезе, т.е. партията да бъде представена в следващия парламент. Тоест, те са
изключително малко и незначими на фона на процентите, които им трябват, за да могат да влязат автентично десни в парламента. Обратно, в Демократична България има едно широко либерално мнозинство, даже не бих могла да го кажа либерално, то е анти-ГЕРБ, анти-Борисов мнозинство, което поради определени профилни характеристики на партията и на лидерите, се идентифицират с тях. Тоест, те не са нито Слави Трифонов, който им изглежда по-на ниско ниво интелектуално на този тип хора. Те не са хора, които могат да подкрепят евентуално на бъдеща, биха могли да подкрепят евентуално бъдеща политическа партия на Мая Манолова или Румен Радев. И също те са хора, които по един по-различен начин преживяват себе си като по-интелигентни, търсят представителство, но в никакъв случай не са десни и не са антикомунисти. Затова тази партия е сложна за дефиниране. Това е една амалгама от хора, които имат този профил, за който говоря, с изключение на малкото типично десни, там и която партия няма и не може да бъде партньор на ГЕРБ. Ами ГЕРБ каква партия е? ГЕРБ не може ли да си отгледа партньор? Това е практика. Не само в България, това е практика в българската и въобще в политиката, когато се залага на определен играч, който се появява в политическото пространство и който би могъл след това, в едни добри взаимоотношения, формирани преди това, преди изборите, и бива подкрепен в пътя му по време на предизборната кампания, би могъл да бъде партньор на бъдещия първи играч на политическата сцена след парламентарните избори. Въпросът е обаче, кой е той? Въпросът е кой той? Като че ли в момента, така както се разпределят нещата, ако влезе, може би, ВМРО, ще бъде отново такъв партньор. И за мен една голяма въпросителна остава пред бъдещата партия, т.е. представената група в парламента на партията на Слави Трифонов. Както се казва, ако това ще им бъдат партньорите, по-добре без такива партньори. Голям въпрос поставяте. Може би най-ключовия въпрос. Обществото иска ли такива партньори? Обществото иска ли такива коалиции, на които се извиват ръце и които имат някаква неясна целева цел в присъствието си в политиката? Бих казала, че има един момент, в който много лесно тези хора могат да бъдат малките политически партии, малките играчи, които се накачулват, могат да бъдат елиминирани. И това, ако има голяма коалиция, временна. Широка или голяма? Голяма, между двете големи. В този смисъл голяма. В този смисъл. Въпросът е дали те са в състояние да имат такъв вид временно, целево, прието от обществото коалиране, за кратко. Има ли необходимост? И дали има необходимост, и дали тази необходимост се осмисля, се желае, се бленува, даже тази от дума кого? Ще каже, от кого? Голяма част от обществото. За момента смятам обаче, че такова необходимост няма. Вижте, отиваме към много особено разделение. Такъв тип коалиции обикновено са продукт не толкова на бленуване, колкото на експертен технология. Анализ и технология на технология. Елитите. Точно така, на технология. Обикновено се стига обаче до ситуации на тежко противоречие. Обществото не само не бленува, а категорично отхвърля подобно събиране. Нека само да дам пример. В Германия обществото го искаше. Тогава, това е когато съвсем друго. Такъв модел имам предвид. Тогава, когато имаш съвпадение между осъзнатост на обществото и между проблем, който двете трябва да решат. И за това извода е тук, към днешна дата, нямаме такава ситуация. Тук не само към днешна дата, но не ви ли се струва, че с времето все по-невъзможно ще бъде да има такава ситуация, поради една. Аз съм много изненадан от следната причина.
Опитвам се да обяснявам нещата не черно-бяло. Да давам гледни точки, които открояват цялостна в нейната пълнота сложност на идеологии, начин на мислене, на общуване. Много често ми се казва не. Това се прави сложно, българите няма да го разберат. Трябва да им се казва комунистите са лоши, ери кои си са добри. Ма не може да се говори така. Не, трябва да се казва така, за да им е ясно. Стигнах до извода, че всъщност има още едно разделение. Една примитивно-провинциална, комплексирана с претенции за дясност, интелигенция, която иска да се говори призивно, просто като маршировка, и една друга интелигенция, която е все по-демотивирана и разпокъсана и която се опитва да поддържа сложното говорене, но все по-безсмислено. Може би имате това наблюдение. Аз точно този вид анализ го нямам между двата вида интелигенция. Имам по-грубо разграничение, което забелязвам. Аз съм го споменала вече няколко пъти, което е тъжно, че опозиционната група в България, тази, която все повече бива използвана и се натоварва с много негативни емоции, с агресия срещу опонента. Даже той не се възприема като опонент, той се възприема като враг. С силно желание за някаква форма на действие, пък каквото ще да е то. Това са хора, които се възприемат като силно загубили, губещи в последните години в България. Пак ще кажа и ще очертая групите и ще го повторя. Това са голяма част от хората, които са неудовлетворени и са във висока възраст. Това са голяма част от хората, които са имали поредица от неуспехи в търсенето на работа, в собствената си реализация, ако щете, даже в личния си живот. Тези хора проектират недоволството си към цялата среда и система, която е в момента, и стават част от опозиционната група, натоварена с много негативизъм, с много агресия и омраза. Думата омраза е много точна. Затова, когато си политическо лице, предизвикващо разделение с думите си, използвайки събития, за да правиш пиар, изпъквайки, подчертавайки присъствието си, като контрапункт на всичко, което се случва, тогава трябва да осъзнаваш ефекта на своето поведение върху този тип хора, защото ти си лидер, ти си се превърнал в лидер на този тип хора. А какво се постига с такива хора е много сложно. Между другото, само ще отворя една скоба. Политическа психология, една от основните теории за това как да измериш кой ще спечели избори. Е нещо, което може би вие не е било изговаряно. В теорията се казва, ако измериш само нивата на оптимизъм и песимизъм в отделните групи, т.е. нивата на песимизъм сред привържениците на единия кандидат и нивата на песимизъм и оптимизъм сред привържениците на другия кандидат, почти гарантирано е, че ще спечели този, при който нивата на личен, индивидуален оптимизъм са по-високи. Което означава, че тук даже и стратегията е сбъркана. Да. Тук никой не трябва да печели избори. Нещата са относителни. Тук имаме невисоки нива на участие на избори. Както знаем, по принцип можем да спорим, тъй като не знаем базата, на която изчисляваме активността. Но, въпреки всичко, се коментираме, че не участваме. Това е част от израза на песимизма. Но реално погледнато в групите на конкурентите, до момента, част от причината, може би основната, при Борисов е и тази. Не само липсата на алтернатива, но и тази, че в неговата група има по-високи нива на оптимизъм. Само, че тук няма ли едно припокриване на понятие? Този оптимизъм всъщност да е синоним на клиентелизъм. Защото клиентелата си казва вярвам в бъдещето, защото съм част от модела, част от системата,
нека да го поддържаме, за да продължи някаква представа за лично благополучие. Причини могат да има всякакви. Съвсем сте прав. Причини, мотиви, за да бъдеш оптимист, може да има всякакви. Но в крайна сметка ние не боравим с мотивите. Ние боравим с факта. Какви са нивата? Да, може би. Все пак трябва да има изчистена понятийна скала, за да е ясно за какво става дума. Иначе ще има голямо объркване. Скалата е изчистена. Скалата е изчистена. Защото аз пък друго, например, не мога и бих искал да обясним вие специално. Партия от лидерски тип, която има един водач, един говорител, един какво ли не е, нали? Какъв оптимизъм генерира у хора, които ако живеят в демократична среда, би трябвало категорично да отхвърлят такъв модел? Централизиран, вождиско централизиран модел. Сега, лидерската партия естествено е партия, когато бива нова. При новите партии, всички партии са лидерски. За да се превърне в нелидерска, трябва да бъде, да се превърне в, т.е. да придобие характеристика на устойчивост, т.е. да оцелее дълго време след като първият лидер вече не е лидер на партията. Чак тогава говорим за нелидерски партии. Иначе имаме и други партии. Ще кажа пример ДПС, за която може да спориме колко е лидерска, но там механизмите са много различни и механизмите на стиковане, на идентифициране, на събиране на тази специфична група българските турци, които гласуват за нея, я определят така, че не бихме могли да я разположиме в този вид деление, грубо деление, лидерска, не лидерска. Ами тя е лидерска партия от севернокорейски тип като менталитет. Това имах предвид. Да. Затова казвам, нека да го сложим, тъй като там има една широка подкрепа. Те са в тесна ниша, чувстват се малцинство, малцинствената част ги обединява. И лидерството е вид тяхна защита. Те са точно групирани така, с цел оцеляване. С цел оцеляване, така. Но при всички останали, забележете, всички нови, а в България всички партии са нови, реално погледнато. Само БСП, БКП, БСП след това не е нова партия. Затова и тя, превръщайки се в лидерска в момента през политиките, които прави Корнелия Нинова, на практика престава да бъде контрапункт, даже и по тази характеристика. И това е една от грешките, които направи Корнелия Нинова, за да оцелее по-устойчиво за бъдеще. Отваряте тема, която иначе е много различна, тя изисква друг разговор, но като ви слушам, може пък и да не е грешка това на Корнелия Нинова, защото това преди новините ще го кажа, пък и без това, ако се включи премиера, когато и да е това, ще се отвори ефира и той ще влезе безпрепятствено. БСП беше партия на правила и принципи. След като отминаха първите етапи на... Даже тя е вторично лидерска, да защото... Да кажем и на колективни решения. Така, и на колективни решения. Да. В момента обаче един процес на отдалечаване на тези правила, те стават безсмислени. БСП не може да функционира на основата на старите правила. И затова се опитва да влезе по новия изпитан начин, да се преочреди като лидерска. Защото старите правила вече не вършат работа. Новини. И след това се връщаме към разговора.